Село Вълково, община Сандански, е сравнително ново селище, възникнало на десния бряг на река Струма през 20-те години на миналия век. На това място първо се заселят бежански фамилии от Егейска Македония, които според клаузите на Ньойския договор трябвало да напуснат родните села, ако продължават да се смятат и чувстват като българи. Първите временни къщи колиби били от суха зидерия и шафар за покрив. По-късно, през 60-те години, тук се заселват и доста домакинства от Малишевското село Кръстилци. Днес Вълково е със сравнително нов жилищен фонд с частично асфалтирана улична мрежа и с отпадна канализация. Близостта до общинския център Сандански е сериозно предимство и удобство по ред причини. Голяма част от трудоспособното население се реализира на трудовия пазар в града. През студените зимни месеци, както много други села, така и във Вълково не е оживено. Студът все още задържа стопаните по домовете. Тук там по някои дворове хората вършиха някои неотложни работи, други бяха приседнали на припек на все още студеното януарско слънце. Както се му редат, първата ни среща и разговор в село Вълково беше с кметицата Богдана Ханджийска. Значи, то е, може би, да е над 80 години това село. Още тук имало турци, първо турци са живяли, после вече са се приселили тук българите, нашите българи. То е, село е събрано от няколко села, не са стари жители, от село Кръстилци, Никудин, Игралище, а пък ромите, те са приселили от Плоски. Те са приселници от Плоски, но... Хората с какво се занимават тук в вашето село? Хората поминаха през време на АПК-то беше с земеделия. Произвеждаха домати, зеленчуци, но сега са повече по гръцките цехове работят. Има ли безработица? Безработица... Не, нямаме безработица. Всичко работи. А миграция, младите хора, търсят ли работа вътре в страната, в чужбина? Нашето село няма такива. Те са тук си. Тук си живеят, тук си работят, по града работят. Сандански имат си превози, пътуват си, фирмите им подсигуряват превози и работят в града. Нямаме безработица. Може да се каже, че нямаме безработица. Който му се работи, си намира работа. Който не му се работи, за някои села е проблем водоснабдяването с питейна вода. Вълково как е? Какво да ви кажа, нашата вода не е хубава за пиене. Тя е от все едно, че пием вода от Струма, но чрез пречиствателна. Но по нея имаме, това се радваме, че я имаме. Но сме с намерения да се докара вода от Балкана. Вие сте на 4-5 км от град Сандански. Транспорта как е уреден? Транспорта е добре. Имаме си редовно превози, имаме превози за учениците, имаме за работещите. Не сме закъсали за превоза. В селото няма училище, децата пътуват за училищата в град Сандански. Сравнителната близост на града 5-6 км не превръща тези всекидневни пътувания в неудобство и проблем. За радост, селото все още функционира детска градина със сравнително добре уредени и оборудвани помещения за занимания и почивка. През зимния сезон доста от мъжовените се стоят в къщи при дядовците и бабите. Тези, които бяха в детската градина, вдъхновено се упражняваха в рисуване и гледаха на нашето неочаквано гостуване повече с любопитство, отколкото с неудобство. Госпожо Ласкова, колко време сте в детската градина в село Вълково? Значи в детската градина съм по заместване от септември месец, началото на учебната година. По списък децата в детската градина са 12. Има така непрекъснато отсъстващи. Причината в това е също и в момента лошото студено време. Има вируси, някои има и по причини финансови. Смятате ли, че има тук подходящи условия и за обучение, и за възпитание на малките? Да, значи условията във Вълково са много добри, в смисъл такъв, че дори в Сандански има детски градини, които в едно помещение и занимална, и храна, и спане. Докато тук си има пригодени помещения отделно за занимална, отделно за спане и санитарен възел също отделно.
А самите деца идват ли с желание? Да, децата идват с желание на детска градина. Тук се чувстват по-свободни, имат различни занимания, които са им интересни. И всеки предпочита да е в детска градина, не вкъщи пред телевизорите. Родителите имат ли претенции за условията, за таксите? Нищо няма към нас така обърнато конкретно, специално за условията, защото им осигуряваме всичко. Поддържа се нормална температура, храната е много добра, предлагат се по 3 яденета за обяд, сутрин закуска, следобедна закуска. И мисля, че е съвсем нормално и за цената, която плащат. Е, добре. Да. Кухнята е в Сандански ли? Да, кухнята е в Сандански, яденето се носи оттам, специална кола, която си е към детската градина. И пристига на обяд и осигурява и следобедната закуска. В центъра на селото вече се издига силуета на новоизграждаща се църква. До сега селото е имало само малка гробищна такава. Въпреки трудностите с финансирането на строителството, храмът вече очертава контури. С доброволен труд, скромни дарения от хората и с по-големи суми от родолюбиви спонсори, жителите на Вълково скоро се надяват църквата да бъде завършена и осветена. И черквата се строи от 2001 година. Трудно ли върви строежа? Трудно върви. Нямаме пари, спонсори, ходим по цехове, по предприятия. Сега вече твърдо е обещал кмета на община Сандански, Анон Тотев, да ни подсигури пари за покрива. И разчитаме на него. Сега, понеже застудяване, трудно се работи на този сезон и ще изчакаме да се затопли малко. Строителни материали? Строителни материали се снабдяват. Голяма част, да все пак такъв строеж е доста скъп. Парите как ги събирате? Средствата? Парите няколко пъти събираме от хората тук, от пенсионери, кой колко желае. Нали, отзовават ли се хората? Ими отзовават се, някои се отзовават, някои казват, че нема. Всеки според възможностите. И 50 стотинки да даде, па е помощ, нали? А по-едри бизнесмени, които да спонсорират по-сериозно? Има някои такова фирми. Иван Патронски е най-големия спонсор. Тук до сега в селото черква не е имало? Не. Има на гробищата там една черква. През комунизма се строи. Некога това се строеше. Комунистите бутат, блъскат. Те паси продължаваха да се строят, обаче се построи. Как ще се казва новата черква? Свети Антоний. Кога смяташ, че черквата ще стане готова? Черквата? Правиме сметка, нека да до юни месец да се покрие. Защото на брат ми, Иван Патронски ми е брат, и моя зет на щерка ми е те двамата и аз работя към черквата. Аз лично работя към черквата. И до юни месец правиме сметка, за да се направи. А тук въобще църковните празници хората тачат ли ги? Да, тачат ги. Кои са най-големите празници? Коледа, Гюргиев ден, Велик ден, тия са най-големите празници. А свещеника откъде ще имате? Свещеника за сега не мога да кажем, защото няма назначен на свещеник за тук. Идва от Сандански поп Георги. Там. Кога смяташ, че ще завърши черквата? До тази година, до есента, сметам да завърши, да се покрие поне. Нещото, което най-силно ни направи впечатление около село Вълково, беше пустеещата земеделска земя. Във времето на ТКЗ-та тук са се отглеждали тютюн, зеленчуци и овощни градини с праскови. Хората все още не са намерили кураж и мотивацията, за да използват земята като средство за производство и препитание. На няколко места видяхме оранжери. С удоволствие след описва се срещнахме с семейство Роза и Кирил Цветкови, които от няколко години, въпреки че са пенсионери, отглеждат зеленчуци за пазара в оранжери. Оранжерийното производство сигурно е много специфично, доста е трудно. Доста е трудно, но човек като полага грижи и се справя с всичко. Всичко иска воля.
труд и воля. И трябва да работиш. Всичко иска работа. Работиме, ние сме пенсионери и двамата с дедото. Работим да помагаме на децата. Всичко се справяме, пръскаме препарати, вода си сме набили сонда, всичко си сме изкарали. Какви зеленчуци се заложили сега? Залагаме краставички, тиквички, картофи рани, домати, най-вероятно домати. Най-много домати, четвърте оранжери домати. Другите култури са картофи, тиквички, бобси сеем, всичко си изкарваме. А сега сме средата на зимата. Зимата само това. Салати. Само салати. Господин Цветков, оранжерийното земеделие така изисква доста познание. Вие така, откъде имате практика, умения? Ами, тук 3-4-5 години аз съм, като се пиши на рано и почнаваме се, иначе горите работех, иначе по-рано. И сега работим тук. В началото така имаше ли колебания? Не. Няма никакви колебания. Почнаваме си работим тук и... От кои култури има не е така сметка да се произвежда? Домати залагаме, това е по-такова, по-слабо, по-леко за работа. Домати най-много залагаме. Така, доста време ли ви отнема грижите за тези оранжери? И ми отнема. Вечер покриваш, сутрин откриваш, поливаш, копаш. Отнема ни време ми, без време нищо не става. След като залагате такива култури, реализацията после на продукцията, как организирате? Еми, на борста караме, на пазара караме, след летото на града, на пазара си караме и някакви случайно като дойдат тук, да. Целта, като излезнат малко по-рано на пазара, цената е по-добра? Еми, караме на пазара, караме, да, по-добра е. Колко да е, ранко излази. Миналата година, може да кажа, на пазара караме едни от първите така, реализирахме домати. Много хубави домати изкарам. Вашето поле е разположено край река Струма, тук освен зеленчуци, друго може ли да вире? И ми се вире, всичко вире тук. Праскови, много праскови на времето имаше. Много. Всичко тук полето се сееше домати на времето, но сега няма кой да работи. Смяташ ли, че интересът към земята, към земеделието ще се върне някога? Не вярвам, че може да се върне как беше, защото няма такова население, няма кой да работи тук. Не е ефективно или хората се отучиха от полската работа? Да, младеж не работи сега такива работи, не е като на времето. На времето не е на държавна работа, беме, пак гледаме тютюни, домати и практика от тогава си имаме така. И през време на апика гледаме домати на семейна кофта. Да. Но иска да има на трапезата от всички зеленчуци? Да има в ред ядата, но няма кой да произведе. И все пак това, което най-силно ни заинтригува в село Вълково, беше фактът, че тук 35-40% от населението е ромско. Бяхме готови да попитаме дали от това обстоятелство не проистичат проблеми. Но отговорите бяха категорични. За разлика от много други селища със смесено население, тук българи и роми съжителстват в мир, разбирателство и сговор. Ситуация, която безспорно заслужава поздравления. Тази етническа интеграция е доказателство за нова обществена култура. Вашата кметица ми каза, че много добре е така са взаимоотношението между българи и роми в Вълково. Твоето мнение какво е? Добре. Нема. Роми нема българи. Когато им се каже, хората включват се в някои мероприятия към черквата, от тази, където она е черква, където ни е на гробито. Са трудолюбиви нашето младшество. Нашето младшество са трудолюбиви. Във всяко едно мероприятие се включват. Когато в други села, там вече не знам, но в нашето село. Тук виждаме в действие интеграцията между ромите и българчетата. Те как се чувстват тук? Еми, много добре, защото така тук ромчетата се приобщават да говорят български. Чувстват се много спокойно, няма така разделение. Играят заедно, спят заедно, ядат заедно на еднакви маси и така. Преди малко казахте, че Вълково 40% е ромско население. Да. Много искам да ви попитам как са взаимоотношенията. Значи ние с ромите не можем да кажем, че това са роми, това са българи. Ние сме едно цяло семейство. При нас не има българи, не има роми. Взаимно се уважавате? Взаимно се уважаваме. Много добре се отнасят и ние с тях, и те с нас. Просто не има разлика. Не има роми, не има българи.
Тук при нас нема роми, нема цигани, нема... Все едно, че сме едно семейство. В много села се оплакват от кражби, от точно от този контингент. При нас няма такова нещо. Нашите цигани са много работливи, много честни цигани и много чисти. Все пак отношението на българите към ромите така спомагали за тази интеграция вътре в селото? Ами какво да ви кажа? Помага, да. Нашите българи помагат на ромите с колкото могат и ромите ни помагат. Взаимно си помагаме едни на други. Значи вие сте едно изключение от общото правило? Може би. Радвам се дано да е така. Дано да сме ние единственото село така. Ще може ли нашият екип на канал Пирин да посети някои от ромските семейства? Може, разбира се. Ще посетим, ще видите какво представляват, в какви условия живеят. Значи ние имаме българи, които не са така добре обзаведени, както ромите. За да се уверим в това, посетихме дома на Людмил Петров, един от уважаваните хора от малцинството. Не само в неговия дом, но и в околните ромски къщи личеше чистота, съвременна подредба и битова култура. Людмиле, в селото чухме много хубави думи така за взаимоотношенията между българи и роми. Така, на какво се дължи това? Това е... Тук съм роден аз. И сме добре с българите. Много добре. И със всеки може да се разбереш. Нямаме отношение между цигани и българи. Добре се разбираме. Нямаме никакъв проблем. Това традиция така се предава от възрастни на по-младите? Да, сигурно. Аз баща ми е го на 75 години вече. Той до сега с никому не се е скарал тук в селото. Ма опитате и другите. Абсолютно нямаме такива проблеми тук. В много околни селища се оплакват от така ромски порази. Това е верно. Имаме тук съседно село, Микро се казва, по Демяница има такива, където се оплакват. Ама те и много... Барат. Барат, кражби имат много. Значи... Тук в нашето село нямаме такива работи. Абсолютно нямаме. Между българи и цигани нямаме такива работи. Може да закъсаш, отиваш при всеко един, може да ти помогне. Даваш, казваш му, трябват ми толкова пари, услугват хората, нямаме. Обаче като вземеш парите, отиваш и си ги връщаш. Такива лъжи и измами нямаме тук в селото. Чисти приятелски взаимоотношения? Много добре. Аз дори съм закъсвал, ето, виждате, човек колко да е такова, закъсва някой път. Въпреки, че имам мерцедец и къща, лично от екипнетицата отивам, взимам си колко ми трябва, казвам и тогава ги имаш како Бог де. Мога да питате и не. А така, помощ за строителство, за други неща? Помощ, аз не ми се е налагало, не мога ти кажа за това. Тези добри отношения трябва да се предават и на младите. Те явно така свикват, гледат. Да, гледат младите, имаме млади момчета, гледат как е. Абсолютно сме доволни от тук. Специално от нашите кметица сме много доволни. Разбрах, че вашия син научи в Англия, така ли? Да, моя син е в Англия. Като завършиш, ще се върне ли тук? Да, той иска да се върне. Той скоро сега беше, за нова година беше тук, за коледните празници беше тук. Поседе и си замина. И като завършиш, си дойде. Ще дойде с европейска култура, с европейски манери? Но да. Той е, между другото, културен, възпитано момче. Той е образовано момче. Нямаме никакви проблеми. Смяташ ли, че Вълково има бъдеще да се развие, да стане още по-привлекателно? Сигурно, да. Така, ако продължи нашата кметица, сигурно ще има. И вие, ромите, ще вземете по-активно участие? Да, сигурно. Сигурно ще вземе. Вълково е на път да преодолее последиците от икономическата депресия през последните 10-15 години. Близостта до международните магистрали, бързо развиващия се град Сандански, усета за инициативност и търсене на нови решения на проблемите са гаранция, че то все повече ще се оформя като приятно село за работа и живеене.